Знаех си, че и декември месец ще става за каране. Снега се стопи, слънцето изгря и пак си е студено. Сутринта беше минус 7 градуса, сега е 2-3. Слава Богу, над нулата. И ще попитате защо стоманата е излязъл да дзинзирика днеска на мотора. Имам си няколко причини и сега ще ви кажа кои са те. Първата. Изминалите 2-3 седмици беше доста студено. Валя дъжд, сняг, не ставаше за каране. Утре пак го дават да вали. Ако ще се кара, днеска е момент. Още повече предстои ми и разглобяване на мотора. И тук идва причина номер 2. Резервоара ми е пълен с гориво. Искам да се освободя от него. А какъв по-добър начин от това да покараме малко? Третата причина е изпълнена с доста повече символика. Днес, 9 декември 2018 година, аз и дядо Шадо имаме юбилей. От 2 години сме заедно. Спазарих го на моя рожден ден, седмица по-рано, но на 9 декември го регистрирах в КАТ. Голямо чакане падна и беше също толкова студено. Чаках повече, отколкото за книжката преди 2 месеца. И като споменах за рождения си ден, направих много хубаво парти, забавляваха се и малки, и големи. Получих много подаръци и все свързани с мотора. А моя кум ми подари статуетка за визитки, която е правена по моя снимка. Откривате ли приликата? Към днешна дата съм малко по-пълничък, но тази хърбава статуетка ми напомня на моето детство. А най-хубавия подарък си направих сам. GoPro Hero 7 Black. Можете да видите видео за това защо реших да сменя основната си камера и как я монтирах. Така, сега съм се отправил към едно от най-колоритните места в околията, циганската махала, където ще използваме новото GoPro и ще направим първи снимки с него. Тъй, поемаме от тази малка уличка и плавно преминаваме от Polaroid View към GoPro View. Ето, доста по-широк ъгъл. Можете да видите красотите на този прекрасен квартал, наречен Христо Ботев. Дупка до дупка, яма до яма. Трябва да хванем тази малко по-голяма уличка. Тичай! Мале, на този му беше разбита джуката. А тука са заклали прасе. Са го упърлили. Да завием покрай училището. Както може да видите, кварталът е изпълнен с живот. Всеки ден стават интересни неща. Надявам се на мен да не ми се случи нищо интересно. Нали знаете онова проклятие? Проклинам те да живееш в интересни времена. Оп, оп. Тук на тази поляна съм виждал да пасат коне. Тук имаме импровизиран пазар. Вижте отсреща къщата как е построена по средата на улицата. Ужас! Ако това въобще е улица.
не ми прилича на сметище. Леле, и тук живеят хора. Там и идея си нямам какво е, но не искам и да разбирам. Оле Боже. Да ви кажа, и циганския живот не е лесен. Час по-скоро трябва да изляза от тук, преди да ми се е случила някоя случка. Добре, тук къщите са малко по-големи, явно, и живеят по-заможни фамилии, така да се изразя. Но не само. Добре, тук има асфалт. Що оцелих и тази дупка, като я видях по-рано? Може би точно, защото я видях. Ето, вижте, скреш по стъклата. 2 градуса е днеска. 2 градуса. Ето я по-голямата улица. Стигаме лека до цивилизацията. Доста легнали полицаи и нито един изправен. Тук стигнахме до още едно колоритно площадче, където неведнъж съм виждал да продават какви ли не неща. В момента е празно. Трябва да видим тук къде ще излезем. Добре, че съм с моторетка, гледайте какво се случва тук. С кола друг път ще минеш. Така лекичко пред този тир да излазим. Тази улица е доста натоварена, свързва Ботевградско с летището. И като споменах летището, завиваме тук. Да ви покажа то къде се намира. Така. Отново малка уличка. Ето го и летище София. Квартал Христо Ботев се намира в непосредствена близост и неговите обитатели се будят и заспиват с рева на самолетните двигатели. Изчезваме от тук. Има полиция, бе! Ето я! Като гледам каква клетка са сложили на буса, явно и тях ги е страх от циганската махала. Въртиме покрай летището и да няма. От цивилизованите улички е по-добре. И сега, когато сме с GoPro основна камера извън каската, мога да си затворя визиора по този начин и да ми е по-топличко, а не да ме блъска този студен вятър. Старата камера без проблем мога да я монтирам и да гледам други гледни точки, като например тази отзад. Сега ще видите как минаваме покрай този тир. Навлизаме в града. И сега кажете ми, харесват ли ви кадрите от GoPro седмицата? Да или не, ще се наслаждавате на тях. Аз трябва да си поръчам досадния, скъп, дебел, грозен майк адаптер, за да имаме звук без нужда да използваме диктофон. И паячета. Сега ви казвам чао, до нови срещи и се абонирайте, ако ви харесва това, което правя.
то не било чак толкова студено. Що не карате, бе хора? Що не карате? Гледайте какви задръствания са.